Sam Christos, Sam Christos.
даваме в тия песни, има, че ние даваме нещо на Христос. Мисля си, че малко сме се изсилили, защото нямаме какво да му дадем. Какво добро, което да го пази, защото се казва, че той го пази и до славния ден. А освен греховете си, които много ги изтискаме за себе си по някаква причина, защото изчитаме за някакви съкровища. Да имаме и ние волята и той да ни добави сили, които ни не достигат, да се освободим от тия грехове и наистина да станем свободни, познавайки истина пред Христос. Ама даваме му на него нещо. Има ли такова нещо? Как ще я даваме вярата? Ние благодарим, че ни е дар. Това ни е от него подарък. А, виждам и 13-та и 14-та, ако 13-та е, помним мелодията, да я спеем, ако не направо към 14-та. Моля? Нека спомним Голгота. Да. Защото... Ага, да, да, сещам се, да. Голгота някъде. Той правда, та свята, луна,
Isusom subotom djavom, poiskajo si sam, i go pogreba smelo, da grob na blizu da. Noću ni den nastana, i gama krpana, Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот. На гроба подранила, Мария се жени, и ангел там видяла, казал идете ви, на всички разкажете, най-радостната вест, о гроба той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта Господ пак се яви, живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот блажен. Мария изумена, пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ ти се яви, блаженство в душата, рабу ни му каза, и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, със слава окръжен. Ще води нас живот блажен. Как дните ни летят напред. Защото наистина времената много се забързва. Все по-бързо изтича времето, което Господ ни е дал. 516. Ако не знаем, отиваме на 532. 5-3-2. Да няма 6, така, така близко. Господ е канарамове след това и така. И алелуя. От мъртта съм спасен, Божи мир разгоре, от сърцето си вярвам в Исуса. Тази вяра сега побеждавам греха, Сина Божия вярвам аз. Вярвам аз, вярвам аз, от сърцето си вярвам в Исуса. Вярвам аз. Радвам се,
сега, ще го хваля сега, Сина Божия вярвама. Yeah.
Sam te vodi za rak.
Па е тъгова от проведено преди Йоан Богослов. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключ от бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана и го свърза за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи. Като тури печат върху му, за да не превластява вече народите до свършеха на 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престолите и мъдрите на тях, на които бе даден за съдът, видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие, и ония, които се не поклониха на звяра нито на образа му и не приеха белеги на челото си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000 години. Останали пък от умрелите не оживяха, до глесене свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Блажени свети, който има дял във първото възкресение, над тях втората смърт няма власт, а те ще бъдат свещеници на Бога Христа и Христа ще царуват с Него 1000 години. А кога се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да прелъсти народите по 4-те краища на земята, Гога и Магога, и да ги събере за война, броят им е колкото морския пясък. Те възлязоха по ширината земна и заобиколиха стана на светите и възлюбения град, падна от Бога огън небесен и ги погълна. А дяволът, който ги властеше, биде хвърлен в огното езеро и огното и жупелно езеро, дето са звярат и лъже пророкът. Те ще бъдат мъчени ден и нощ в веки веков. И видях голям бел престол и седналият на него, от чието лице побегна земята и небето и за всяко място не намери. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога, отвориха се книги, отвориха и друга книга, книгата на живота, и съдените бяха мъртви, и съдени бяха мъртвите, по записаното в книгите според делата им. Морето върна мъртвите, които бяха в него, мъртва и ядът върнаха мъртвите, които бяха в тях, и съден биде всякой според делата си. А смъртта и ядът бидоха хвърлени в огненото езеро, тази е втора смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Амин. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни даде възможност и тази вечер да съберем Твоето име в Твоя молитвен дом. Молиме Ти да ни прости всичко, което сме съгрешили, с други мисли и дела, волно и неволно. Молиме Ти да ни очистиш от всяка наследствена обремененост. Молиме Ти да ни бронираш и да ни защитиш срещу всяка клетва, заклинание, магиосничества, прокови и да ги разрушиш делата на дяволите, на слугите на сатаната, които за съжаление се промъкват и по църквите. Молиме Ти да опазиш църквата си от духа на Антихриста и от духа на лъже пророка, който на последно време се промъква по църквите с различни ерети и заблуждения. Няма Господи. Молиме Ти, Господи, да опазиш страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани, пожари. Смили се над България, Господи, помилвай ни. Не заслужаваме, но заради Твоята милост, помилвай ни, Господи, опази ни. Молиме Ти за тежко болните, за сестра Светанка Павлова. Изведи от това състояние и цари, Господи. Молим Те за всички уния, които Ти ги цари. От рак опази ги, да не се отклонат, да не оставят сърцата си празни, за да не би лукави отново да се намеси и да ги унищожи. Моля Те да им даваш сили да бъдат будни и тръжени. И нас ни са будни, а и Ти ни заповядаш. Будни бъдете!
Слава на имаме. Господи, смили се за нас, давай ни Твоето Слово да ни събужда, говори на сън, в нощно видение, говори чрез дарбите на Духа. Алелуя. Молим ли те сега за Господи и за Илия Меланов, за Антонио, кой сънувал, че е увиснал там на един бак се болен кошт. Господи, моля те, помоги му да се вести, да се упомни и да не се само проклина, че като навърши 70 години ще отиде. Моля те, помогни му да говори му на сън в нощно видение, а и на Антонио му дай сили да му се обади и да му каже това видение. Да, за да не ви утре Господ да изиска кръвта му от главата на Антонио. Мили се на Елия, за Елия, в момента кашля. Моля те, освободи от кашлицата, смили се за всички останали болни, които страдат, които са по болнищите легла, които са по домовете от коронавирусно и от обикновен грип. Моля те да опазиш и нас от носинки, от заболявания, от вируси, от препъване, от падания. Слава да бъде името ти, милост за сестра Райна и цари краката и цари кръста й и цария съвършено да бъде здрава и царена в Твоите рани. Амин. Господи, молим те за всички Твои люди, благослови патриарха на България, дано да го чуят ние нашите управници, това, което говори по телевизията, че вероучението, че чистото Слово Божие, че докосне сърцата на децата и ще ги преобрази. Това е спасителното Слово за децата на България. Ние те молим и за децата на България да ги опазиш от различни ереси, от заблуди. Молим те за Мартин, освободи го от наркотиците и цигарите, отново се върнал към наркотиците. Дай му да проумее, Господи, и молим те и за Валентина, която има някакви проблеми, повече не се обадиха, ти знаеш, мили се над нея, помилвай я и цели я. Слава да бъде ни мито ти. В Твоите ръце се оставаме. Амин. За децата маршируващи войници. Децата, съпадащите войници. Така стигнахме до 20-та глава от Откровението. Приближаваме вече. Като го, ако сме живи и здрави, 21-22 и после ще разгледаме по-отделно това, което грози човеците, които не искат да повярват, които не искат да се покаят. И тук Бог предупреждава, че ще стане това нещо. Но хората не ги е грижа. И така започваме 20-та глава. Видях, че от небето слезна ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. В Лука 8 глава Исус казва: как ти е името? На гадаринец. А той рече: Легион, защото много бесове бяха влезли в него. И те молеха Исуса да не им по заповяда да идат бедно. Ето който има властта и ключа на бедно. Аз сънувах сън на времето, една сестра, дъщеря се парализира. Ние отидахме да се молиме. Църквата паче Кирил младежите казаха верижен пост вземаха, всички да постат за Емилия. Тя беше ученичка 9-ти клас. И тогава аз сънувах сън, че се намира в нейния апартамент, само че той е леко наклонен, така на юг. И едната стена, откъдето е наклона, е от шпер пал. И погледнах долу и долу имаше една бездна, надолу бездна, която не се вижда край.
Ана, брега на бездната стоеше един ангел около 3 метра висок. Той ме погледна и каза: хвърля ли някого долу, оттам излизане няма. Сега чакам да ми докарат душата на Георги Божил. Кажи на Цвета, майката на това дете, че ако тя не се покая, детето няма да бъде изцарено. Вие разбирате ли, постят хората, молят се, това е една голяма заблуда в евангелските среди. Ще поста, ще се моли и то ще стане. Няма да стане, ако не се изпълни това, което Господ казва. Докато тя живее с Димитър, няма да бъде и царена. И аз отивам да й кажа с още един брат Сецо. Тя ни посрещна и казва: братя, абе, сънувах много интересен сън. Идва двама лекари с чантите си, с бели престилки и казват: идваме, но няма да лекуваме дъщерята. Идваме само на визитация. Това са не, това тя го говори. И тогава аз си разказвам сина. И какво става? Вика: вярно. Аз живея с Димитър, двамата ходят редовно на батя Киро. Викам: добре, ти си Довица, нали? Да, той е Ергений. Женете се. Ема той не иска. Но той не иска. И тя му е казал, и той ми е дай на батя Киро там: ей, ти, какво си говорил на Цвета там? Не имаш право да се бъркаш в живота. Ти си виновен това дете да лежи парализирано. И не само, че си виновен, ами ще паднеш в бездната заедно с Цвета. Защото сте виновни за това дете. Не се покаяха. Тя ми каза: сега Бених име в Стокхолм, да минаваме за Швеция. Господ ще го изцери чрез Бених име. Още една измама и лъжа. Ходиха в Швеция и се върнаха. Викам: какво стана с Емилия? Еми, нищо. Сега Лотборн ще дойде в Белград, ние ще ходим в Белград, Бог ще го изцери чрез. Нема да изцери, бе, вземи се, покай ти, бе, Ели. На това, това момче му кази: момче, намери си някой момиче, се ожени, ме ме остави на бира. Ама ние се обичаме, и що е, но женете се като се обичаме. Това се дава, за да се разбере, защото сега е масово явление, те сега си живеят хората така и казват: няма проблеми. Дали, той дето е паднал и е загинал, дето Мартин ни разказва, той си е живял там с едно момиче и това вика жена му, вика: не, не може жена, вика, ама така живеят, ето мъж и жена. И аз съм ви казвал, след няколко дни се качвам във влака, седам в купето и се запознавам с Георги Божил. Ангела каза: чакам да ми донесат душата да я пърля долу. И Георги Божил си показва ръката и каза: с тая ръка съм разстрелял 350 души. Разплакали 350 души. А аз трябваше да му кажа съня. Аз не му каза. И след това хората се подиграват с мене. След това сънува сън и един запали една свещ за Георги Божил в Света София за здраве. И какво стана? Хвърля ли некой долу в бездната, оттам излизане няма. Оттам излизане няма. Това ви казвам, за да разберем, че нито пост, нито дългите молитви, нито Брахам, нито Озбор, нито Бенихим ще ти помогнат, ако не се покаеш. Ако не се покаеш. Няма да ти помогна, не се заблуждай. Ще идеме при Бенихим, колкото идете. Нали? Отидаха. Той идва и тук, каквото, а нищо не трябва.
нещо. Ние сме свидетели за едно момче, което беше болно от рак. Това беше от църквата на Георги Бакал. Дойдоха един момчета да се молим за неговите царени и аз им казвам: ето един мирен договор, това момче да се покая, да изпада гръб. А, не, ние тези работи не ги вярвам. Ние, вика, сега идва, вика, не отбора, не знам какъв дойде там, някакъв пак американец, и Бог ще го изцери. Като добре, вика, нека го изцери, аз нямам нищо против. Закарах го там в Едникато, закарани са го там, той се е молил на него и той е станал. И цялата НДК вика: слава на Бога! И това момче след два дни умре. Това никой не го казва. Кой го е дигнал тогава? Той го е дигнал, в момента е станал момчето и трябва да се покая, трябва да си изпада греховете. Не става така. И така ние продължаваме с тия сили, които държат Вселената и тия ангели, които стоят на брега на бездната. От тях няма избавление. В Откровение, първа глава още, е записано: аз съм живият, бях мъртъв и ето жив съм во веки веков. Амин. И имам ключовете на ада и на смъртта. Те са в ръката на Господ Исус Христос. В Него е ключа на смъртта, в Него е ключа. Некои казват, нали, да дойде Господ да ме вземе. Когато дойде, когато Той реши, тогава ще вземе. А не когато ти искаш. Когато ти искаш е страшно. След това ще... И тук в 20 глава също, 2 стих, вече продължавам. Той е ангел, който има ключа на бездната, хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. Ето, сатана е много велик, нали, много е голям, да чуят магиотиците и шаманите. Но един Божий ангел го хвана, върза го и го хвърли там и го върза за 1000 години. Един Божий ангел. И апостол Петър пише във второто си послание: защото ако Бог не пощади съгрешилите ангели, но като ги сгромоляса в ада, и свърза свири ги на мрака, предаде ги да бъдат пазени за съд. Ще дойде съд на ангелите, ще дойде съд и на дяволите, и на самия сатана. А апостол Йода пише в своето послание: ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилищата си, запази във вечни окови, в мрак за съда на Великия ден. На Великия ден. Ангелите ще бъдат съдени. А апостол Павел казва: не знаете ли, че ангели ще съдим, а вие едно дело не може да разрешите тук и да отсъдите. И по-надолу Откровение 20 глава. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Иисусово и заради Словото Божие. И оние, които се не поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си, те оживяха и царуваха с Христа през 1000 години. Ето тия са, които ще царуват, които няма да се поклонят на звяра. В Откровение 7 глава четеме: видях най-сетне, че видоха поставени престоли и седна старият под них,
облеклото му беше бяло като сняг и космите на главата му като чиста вълна, престолът му като огнен пламък, колената му като пламтящ огън. Докле най-после дойде старият подни и съд биде даден на светиите на Всевишния и настъпи време светиите да завладеят царството. Исус казва в Матея, Исус му рече, истина ти казвам, че вие, които ме, Исус рече на апостол Петър, нали, вие си спомнете, той го попита, ако ще стане с нас, които оставихме, нали, семействата. А Исус му рече, вие, които ме последвахте при пак и битието, кога Син човечески седне на престола на славата си, ще седнете вие на 12-те престола, като съдите 12-те Израилеви колена. Не знаете ли, че светиите ще съдят света? Пита апостол Павел в Коринтяните. Ако търпим, с него ще и царуваме. Ако се отричаме, и той ще се отрече от нас. Имаше една сестра, която беше освободена от някакъв демон, който я караше, демон на убийство, защото той я караше да вземе ножа да го забие в гърба на зайката, в гърба на някой друг. Тя беше освободена и се молила, Господи, когато дойде, когато дойдеш да съдиш, моля ти се аз да бъда там, където ще бъде брат Петър Велев. Едно момиче от Пещера и то. Аз искам да бъда в небето, където ще бъде брат Петър. Или Чичо Пешо. Тя ми вика Чичо Пешо. На едната Господ и дал откровение, на другата и дал не можеш да бъдеш там, където ще бъде Петър Велев, защото той ще бъде в лоното на Авраам, а ти ще бъдеш в лоното на Филип. Твоето служение е да благовестваш, а не да отиваш там, където е Петър Велев. Но на мен ми дава Господ сън, че е дошъл Господ, Томо Камарци при общината на площада има така трибуна и той ме вика и казва, ти ще съдиш жителите на Томо Камарци. Но заедно с това първото момиче, заедно с нея двамата ще съдите жителите на Томо Камарци. А тя сега работи в Рилския манастир, там е библиотекарка. Там отиде като монахина или като как се е обрекла на Бога, не се жени и реши там да живее. Но искам да ви кажа преди това, че не знам как съм. Аз съм бил на 6-7 години, помня, че век е толкова, и се спрех там пред една кръчма, наблизо там, до нас имаше кръчма, на един ъгъл. И там едни пияници се караха нещо. Се препираха, караха се, аз се спрех и гледам. Само така. Гледах ги, но ми се е запечатило тоя, запечатил ми се е тоя, тия думи на един от тия пияните, Банко Топчо се каже, той беше разсилен в общината. Той ме виде, обърна се към пияниците и каза, погледнете го. Вижте го това. Ето той ще ни съди всички нас един ден. Той ще ни съди. Това ми се е запечатило глава. И сега аз заставам в сена при общината и ще съда жителите на Долно Камарци.
И те са застанали там на площада и всички са оплашени и ме гледат. И аз ги гледам така и си казвам, абе не вътре в себе си, абе не бойте се бе хора, абе всички сте ми роднина, абе нито един няма да осъда бе. Ма не се бойте бе, не бойте се бе, никого няма да осъда. А имайте предвид, че дедо ми от страна на баща ми имал 9 деца. Всичките живи и здрави имат семейства. Прадедо ми 12. Две са починали близнета, 10 също всичките имат, нали, такива. Дедо ми има 7-8 братя. Тия братя са създали родове. Тия родове, всички тия родове са мои родни. И аз трябва да ги съда. Е, как ще ги съда? Но ще ги фърлям и без. Но няма да ги фърлям, ако зависи от мен. Ако зависи от мен. Но Исус казва. Как съди Исус? Не по лице, не по... Но не знам защо. Това ми е дадено. Вие ще съдите Вселената. Ето, като ви казва апостол Павел. Вие ще съдите жителите на тази земя. Вие, християните. И всеки му от тях бе дадени бели дрехи. И им се каза, да почиват още малко време, докле се допълни броя на съслужителите им и братите им, които ще бъдат убити, както и те. Това са ония хора, които са под престола на Бога и те питат до кога Господи. И по-надолу 20 глава същата тая, която четем, 6 стих. Блажени свет, който има дял в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт, а те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него през 1000 години. Ще има 1000 годишно царство. Вярват, не вярват хората, това е Божие Слово. Това е Божие Слово. Ама били минали. Кога са минали? Кога са минали 1000 години? И кои ще бъдат тия, които ще бъдат свещеници? Който побеждава ще наслади всичко и ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. А какво ще стане с другите? А на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магьотници, на идолослужители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел, то е втора смърт. Страхливи, неверни, магьосници, убийци, блудници, идолослужители. Делът им е в езерото, що гори с огън и жупел. Имат ли шанс? Имат, ако се покаят. Имат шанс и магьотници, и крадци, и разбойници, и всички. Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният и смъртните, и началникът на земните царе, Нему, който ни възлюби и уми от нашите грехове, чрез своята кръв, и който ни направи пред Бога и своя Отец, царе и свещеници, слава, владичество во веки веков. Амин. Ето поради коя причина ще бъдат царе и свещеници тия, които бъдат омити в кръвта на Исус. Какво да се направи с греховете ни? Да дойдем при Исус и да му кажем, Исусе, ето моето сърце. Уми сърцето ми в твоята кръв, която ти проля на Голгота на кръста. Как ще стане? Не знам. Но тук пише, че ще бъдат умити в кръвта на Исус. Кръвта му се е проляла преди 2000 години там, някъде на Голгота, близо до Йерусалим. То вече е в града Йерусалим. И продължава да измива греховете на човеците. Ние не я виждаме. Виждате ли, когато се молиме кръвта на Исус да ме очисти и да ме измие? Но когато за първ път се помолих
Господи, и казах това, прости греховете ми, изми ме от Твоята кръв, аз усетих, че нещо ме обля. Баща ми каза, това е някаква благина била, благина, която той не може друго да обясни. Какво става, слиза от небето някаква благина. Мина пред цялото ми тело и вярвам, че това беше моето измиване, прошка на греховете. Тогава Господ ми прости греховете. Така, ако има некои между нас, който не е изживял това омиване, да излезне, да се молиме за него, Господ да го измие, да го очисти, да му прости греховете, защото утрешният ден не е наш. Сега се отклонява малко, но сънувах миналата нощ, че много пожари стават в България. Гледам телевизията и на телевизията казвам: пожар еди къде, пожар еди къде, пожар в Албена, пожар в не знам къде. Да ни опази от пожари, от земетърси, от катастрофи и да се молиме, Господи, измий ни с Твоята кръв, очисти ни. А кога се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да предоставя народите по 4-те краища на земята, Гога и Магога, и да ги събере за война, броят им е колкото морския пясък. Огромна армия, с която ще иска да унищожи Израел и да унищожи светиите. Не знам. Много хора ме питат и аз отговарям, не знам, ама как ще стане, бе, нали Исус ще дойде тук, бе, нали 1000 години, бе, нали ще има царуване, как ще го пуснат пак дявол, ама тия хора нали са видяли, бе, ама пак ли ще му повярват на дявола, ами ще му повярват, бе, хора. Ами тия, които видяха Исус, че възкреси Лазар, не повярваха ли пак на Антихриста? И те го убиха. Нали видяха възкресението на Лазар. Ами търсеха да убият и Лазар. Какво става с човека? Какво става и какво ще стане, когато ги съберат на война? Езекил, биде към мене слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към Гога и земята Магог, към княза на Рош, Мешех и Тувал, изречи против него пророчество. Ти пък, сине човешки, изречи пророчество против Гога и кажи, тъй казва Господ Бог, ето аз съм против тебе, Гоге, княже на Рош, Мешех и Тувал. Какво се очаква да направя Рош, Мешех и Тувал? Да струпат огромни войски около Йерусалим и да го унищожат. Но, каза, падна огън от небето и ги унищожи и ги изгори. Как ще стане, не знам. Но вярвам, че ще стане при тия сега натрупани огромни количества. Нали, една тайна казвам. Имаше един брат, който на времето замина за Ирак и се върна, тук беше отпуска и го питам какво правиш. А вика, аз съм летец. Товариме самолета и трупаме оръжие около границите на Иран, Ирак, вика и около границите там и около Сирия. И се товариме, и се стовариме, и се трупаме. Един втори братовчет имах, това беше когато създаваха тия нивите, върщаха нивите. И дойде там една пак наша братовчетка, и вика, Мария легнала, вика в градината от цветята, лежи и пищи. Какво бе, защо пищи? Еми, защото сина й, вика,
е казал на майка си, работеше в авиацията някъде, че като са минавали над територията на Израел, на чист български език са се включили и са им казали: знаеме какво карате. Трупате го срещу нас. Сега ви пускаме. Но ако вие същите минете втори път над Израел, няма да може да прекосите границите на Израел. И той е казал на майка си. И майка му каза: абе, напускай оттам, махай се, бе, ела тук да си работиш текесето. Не, ма, то свърши тогава текесето, да има. Ще насадиме една нива, ще живеем, махай се там, не мога да се махна. А как се махна, бе? Ти чуваш ли какво говори? Абе, махай се, хора са се предупредили, бе. Обаче той не се маха и сега, когато е лежала там цветята, се и се обади: вашия син загина при изпълнение на служебните си задължения. Разбирате ли какво става? Трупа се огромни количества оръжия около Израел и ти оръжия Господ се направи така, че да гръмнат и се ги пометат другите. Няма да стане така, както човечите си правят сметки. И видях да излизат от устата на змея и от устата на звяра и от устата на лъже пророка три нечисти духа, подобни на жаби, които са бесовски духове, които вършат личби и те отиват към царете на земята и на цялата вселена, за да ги съберат за война в онзи велик ден на Бога Вседържителя. Бесовски духове отиват при президентите на царе, на такива на държавите, министър-председатели, военни министри, за да ги съберат там. И те казват: ние ще победим, ние ще направим. Аз го вярвам, нали? Аз го вярвам, че всички, аз го вярвам това, не го проповядвам като учение, че всички войни са били подклаждани от такива бесове. Нали? Чел съм ви за Тамерлан. Тамерлан, който е победил, който е разрушил и волската българска държава. Той е съсипал и е дошъл тук Турция, стигнал е до островите. До островите. И той е написал в съвещанието си: не пипайте мавзолея ми, защото който го отвори, ще отвори вързаните при мене бесове, военни бесове, и ще докара страшно проклятие на своята си страна. Така е записано в неговото такова завещание. Но когато отваря това завещание, Комсомолска правда пише, беше Ленинска правда, пише, че това са пълни глупости. И те сега отиват да отворят мавзолея на Камерлан. Това, което са го писали, е било около 20 юни или беше 41 година. 21 или 22. Един-два дена. Отиват, отварят ковчега на Камерлан, на 22 Хитлер ги нападва. И започва страшната война. И от това, което четиме тук, което четеме, че тия три бесовски духове отиват при царете, а Исус каза: царете, управниците, замислят светли неща и мислят за войни. Мислят за войни. Тия, дето мислят за войни, са под влияние на тия бесове, на тия бесовски сили, които им казват: сега ние ще направим това, ние ще победим, ние ще направим. Нищо няма да направите, ще съсипете себе си и страните си, за да ги съберем на война в онзи велик
Ден на Бога Вседържител. Какво ще стане тогава? Ще падне от небето огън и ще ги помете. Ще ги помете заедно с всичкото си оръжие, което са го приготвили. Продължаваме 20 глава, 9-10 стих. Те възлязоха по ширината земна и заобикола стана на светиите и възлюбления град. Падна от Бога огън небесен и ги погълна, а дяволът, който ги ластеше, беше хвърлен в огненото и жупелно езеро, дето е вяра и лъже пророкът. Те ще бъдат мъчени денем и нощем в веки веков. След този велик Армагедон, нали, ще бъде свързан и Сатана ще бъде свързан и лъже пророка и по-надолу ще видим какво става и с тях. Исаия 66. И ще излязат и ще видят труповете на людите, които са отстъпили от мене, защото червеният им не ще умре, нито огънят им не ще угасне и ще бъдат гнусота за всяка плът. И третия ангел ги последва, като говореше с висок глас, който се поклони на звяра и на образа му и получи белег на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на яростта Божия. Вино неразводнено, налято в чашата на гнева му и ще бъде измъчен с огън и жупел пред светите ангели и пред агнеца. Димът от мъчението им ще се издига во веки веков. Няма да имат покой ни денем, ни нощем, ония, които се поклонят на звяра и на образа му, и които получат белега на името му. И сега хората казват, това е написано да плашат хората, Бог е любов, Господ ще помилва всички човеци. Четах една такава книга, издадена от братята адвентисти. Това, вика, е писано, за да се оплашат хората, да се покаят. Иначе Господ е милостив, вика, той ще помилва всички човеци. Включително, вика, Юда Искариотски, и той ще бъде помилван. И той ще бъде на сватбаната вечера на Агнеца Божия. И Юда Искариотски. Братя и сестри, Господ не се шегува. Господ не се шегува, когато говори. Бог е наистина любов. Той е любов, ама ние трябва да го потърсим. Той ще ни помилва. Но иначе гневът на Агнеца ще дойде. Аз съдя не както гледам, казва Исус. Аз съдя. И по-натам, тук имаме още звярат, биде хванат и с него заедно лъже пророкът, който бе вършил лицби пред него, да заблуди ония, които бяха приели белега на звяра и се кланяха на образа му. И двамата видоха живи, хвърлени в огна, той е земно с запален жупел. Антихриста и лъже пророка ще бъдат също ликвидирани. Продължаваме 20 глава 11 стих. И видях голям бял престол и седналият на него, от чието лице побегна земята и небето и за тях се място не намери. Апостол Петър пише второто послание. И ще дойде денят Господен, както крадец. Идва нощта, тогава небесата са шум, ще преминат, стихиите ще пламнат и ще се разрушат и земята и всички неща поне ще изгорят. Стихиите ще пламнат. Това вече можем да го очакваме, защото думата стихия е гръцка и означава елемент. Преведено на български, елементите ще се разрушат. Апостол Петър е бил един обикновен рибар. Как можеше той преди 2000 години да знае, че стане разрушаване разлагането на елементи? Как можеше да знае?
Но и знаел. Защо? Защото Святия Дух му е диктувал. И сега ние видяхме какво стана в Чернобил. Или научихме, не сме го видяли, но гледаме по телевизия. Още не казват колко народ е загинал, мълчат, крият. А това е само един Чернобил. А колко такива чернобиловци има под Франция, Германия, германците научи, че забранили повече да се строят такива атомни централи и да се използва атомно гориво, да си опазят държавата. А България може би сега ще изключи договор да се строи Белене. И това Белене един метеорит като падне там върху Белене и София, и не Северна София, ами и Петрич, и цяла България няма да я има. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога. Отвориха се книги, отвори се и друга книга. Книгата на живота. И съдени бяха мъртвите по записаното в книгите. Според делата си. Морето върна мъртвите, които бяха в него. Смъртта и адът върнаха мъртвите, които бяха в тях. И съден биде всяко и според делата си. И смъртта и адът битоха хвърлени в огненото езеро. Тази е втората смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Това е втората смърт. Как да бъдем записани в книгата на живота? Как да бъдем записани? Като повярваме. Но нещо трябва да направим. Сега това е някакъв пастир е проповядвал там, че православните къпели децата и считали, че това е кръщене. Ето как се записва. Децата, имената на децата, при водното кръщение. При водното кръщение. Кръщава се Божият раб Панчо. Кръщава се Божият раб Петър. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Печат даром Духа Светаго. Печат даром Духа Светаго. Кръщава се. Кръщава се. Чуй ме, пастирю. Не се мие. Не се къпе. А се кръщава. Господ ще те съди в съдния ден. За тая подигравка с кръщаването на децата. Православните ги къпат, вика, не ги кръщава. Дали ги къпат? Православните вика ги къпат в там един казали, това не е кръщене. Кръщава се Божия раб. Когато аз се усъмних, аз съм кръщаван от пастир Брусино от 50-та на църква, но се усъмних в това водно кръщение допълнително, защото открих, че има такива вселенски събори. На тези вселенски събори е записано и гласувано от представители на всички църкви целия свят. И там пише в тези вселенски събори, който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. Анатема означава отлъчен от църквата и обречен на вечно унищожение. Това е записано в 6-ти вселенски събор. Това е записано и в този как беше, мога да си сетам. Още един събор е записано за тия кръщане. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. Ето, аз чух, че той пастир проповядва да не се кръщават деца. Защото това не е кръщане, това е къпане. На съдния ден той ще види дали е къпане.
И понеже аз се усъмних и се молих и го повтарам. И ще го повтарам да ме чуят глухите, които не искат да чуят, които са запушили ушите и не искат да чуят. Господи, моля те, аз съм кръставан в православната църква, в Подуяне, като дете и съм кръставан от пастир Русинов в Бояна, в течаща, в вода с пълно потопяване. Кое е моето истинско кръщение, където съм записан на небето, защото вярвам, че това е моето записване в книгата на живота. И чух от небето глас. Намирах се на Черковна, улицата се намира на Черковна, това църквата. И чух там Петър Иванов Велев, не знам защо, но чух. Доктор Петър Иванов Велев. Аз съм записан така като дете в небето. И Господ сигурно ми е искал от мене да уча медицина, да стана доктор. Но не може да уча медицина, защото зли хора бяха написали моята характеристика. Баща му е висш офицер от царската армия. Баща му е висш офицер от царската армия. Баща ми е с основно образование. И когато в казармата отишъл моя ротен командир там при кадровика на Бойната академия и казала ми, това Иван Цветанов Велев е бил висш офицер от царската армия. Той си смел и казал ми, към висш офицер, ти знаеш кой е висш офицер от царската армия. Той човек е с основно образование. Ама така пише ми към неговата характеристика. То пише на много, на мой първи братовчет, баща му, той ми е Вуйчо, надолу към Арсие, за дърводелец. Дърводелец. И това момче завърши, нали, висше образование, той мисля, че ще го пратят, нали, някъде да учи, къде имаше такова училище в Велико Търново, мое беше. И те го пращат, там го пращат трудов към войните, трудови към войните. Но понеже виждат той командира, че, нали, а пък на командира дъщеря му не е вървело там по математика, двойки, тройки, още и гледах Томи Караколев, е кандидатствал за летец, имал е, бил е отличник по математика и кое две, два предмета са им искали за авиацията. Но вика последния, бех последния, но не можах да влеза, защото зад мене, който беше с двойка и по математика и не знам какво, но влезна той, вика, стана летец, защото баща му беше генерал. А и моя, вика, баща беше полковник, ама не ме взема. Но това е било Божията воля, защото ако Томи беше станал офицер или нямаше да стане пастир. И така, какво исках да ви кажа за тоя мой братовчет. Назначавам там да бъде куриер, нещо не знам към да бъде, из канцеларията и той успял да си отвори досието и да види. Баща му е служител на чуждо разузнаване. И той се отива на село, отпуска и вика, бе, татко, на кое разузнаване си ти, бе? На кое разузнаване? Абе, Цецо, бе, абе, ти не видиш ти баща ти къде работи, бе? Ти не видиш тук работилницата при Банцика? Какво чуждо разузнаване, бе? Абе, тате, така пише моето досие, бе. Баща му е служител на чуждо разузнаване. Иди се оправи с тия хора. Ей, хора, дето сте ги писали тия, те може би и не останаха вече. Ама, покайте се, покайте се, съсипали сте живота на младежите в България. Аз го питам баща ми, ти някой
Имаш ли представа кой е писал това досе? Тук ми е писал, че ти си висш офицер от царската армия. Вика, не знам бе, не мога да ти кажа. Но имаше, вика, един тук в квартала, който ме караше, вика, преди 9 септември да стана милиционер, такъв полицай. Защото баща ми беше около 1,92 метра, здрав, прав, и те такива се избирали за полицаи, здрави, прави, да могат да се справят с разбойни. И това ме караше да стана полицай. А след 9 септември той стана председател на ОПЕТ, но на тая, единото. И аз го пащам за яка да викам, ти помниш кога ме караше да стана? А какъв председател си? И той вика от лома, сигурно ми е нарисувал една сина ми, висш офицер от царската армия. Кой е този дух? Духа на Антихриста! Духа на лъже пророка, който лъже, който клепе хората, който кой знае колко младежи и колко български младежи и момичета и всички са били оплюти с тия характеристики. И няма да влезне в него в новия Йерусалим. Нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъжа, а само оня, само ония, които са записани в книгата на живота при Агне. И затова ви моля, ако някой не е записан, да се запише, да отиде и да се кръсти. Да се кръсти, ако не е кръстен, ако имате синове, дъщери, кръстете ги, кръстете ги, моля ви се, пастири, пастири, децата ви не са кръстени, дякони, симето от Баптистската църква. Мартин, ние се молим за него. Мартин не е кръстен. 39 годишен станал, 29 ли, 39 ли, колко беше ти? 37. 37 години и не е кръстен. А той се е родил в самата църква. Те живееха в самата църква. Салона е тука и там от самата сграда имаше две стаи за гости. Там тия гости, той там се е родил. И не е кръстен. И сина на Подгорски, много известен пастир в Сандански, и неговия син не е кръстен. Синовете на пастирите не са кръстени на 30, на 40 години. Няма ги в книгата на живота. Няма ги написани горе в книгата на живота. Ама Бог е много добър. Той е много милостив. И Калви или Цвингли или кой е там, християни, да ражда християни. И да е кръстен, и да не е кръстен, щом баща му е християнин и той ще бъде по край баща си, ще влезе в небето. Няма да влезе. Не се заблуждай. Който не е записан в книгата на живота, няма да влезе. Блажени са, които изпълняват заповедите му, за да ядат, за да имат право да ядат от дървото на живота и да влязат в града през портите, а отвън са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. И най-последният враг, който ще бъде унищожен, е смъртта. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Който побеждава, няма да бъде помреден от втората смърт. Кой побеждава? Той, който се покая. Той, който изповяда греховете. Насили изповяда греховете. Този, който приеме водно кръщение. Този, който се моли за новорождение. Да се новороди. Какво значи да се новороди? Да се промени. Защото много хора парадират, че са новородени. Но не може човек, който живее в тинята, в калта, пада по улиците пиян, бие се, върши содомски грехове, да е новороден. Не е новороден. Той си е в старото творение. Той си е, ама може да падне, може да се спъне, може да извърши грех.
Но той, ако е новороден, веднага ще скочи. Ще скочи, ще се измие, ще вика, ще плаче, защото, знаете, нали, цар Давид и той падна, съгреши, какво прави, направи. Защото някои, особено милите сестри, еми и цар Давид съгреши, еми и цар Давид съгреши. И цар Давид, нали, една мила сестра там, в една църква, е, какво толкова и цар Давид съгреши. А викам, ти направи това, което цар Давид. Е, какво направи той? Седем дни, нито спа, нито яде, нито пи, поочете си и се моли Бог да му прости греха. Ти направи ли го това? Ема нали Господ е милостив? Еми, той е милостив, ама. Иска да се покаем. Иска да се покаем. И така ние наближаваме да привършиме откровението, после ще разгледаме по-отделно всеки един грех. Магиосничество, убийство, кражби, да сме наясно, защото не се говори за тия грехове. Говори се, не се притеснявайте, пляскайте, скачайте, радвайте се, радвайте се, но ние виждаме какво се получава. Това, което, нали, съжалявам, че тази сестра, която Бог ви цели, когато изповяда 11 аборта, извършила 11 аборта, тя е в църквата и Бог е изцели. Изцели от рак, но сега е починал. 2 години след изцелението, а не изцели, а мисля 19-та година. 19-та година е изцели и сега скоро е починал. Не знам защо, но съм сигурен, че нещо е пропуснало. Да се върне този демон на рак. Аз съм абсолютно сигурен, че това е демон, защото при Барковска, при Савка Шипкова, при тая жена, при други, що нещо се грешат и се върнат отново в греха, той се връща отново и ние както знаем, нали, от Евангелието, че не се връща сам, а с още 7 по-зли от него. И този човек го ликвидира. Затова тия, които са изцелени от рак, от други болести, пазете се от греха. От греха. Всички. Така, това. И другите да се пазят. А, другите и вие се пазят, които не те са грешили. Сега ще се молим за тия ми брати и сестри, за които... Може ли да бъдем? Да. Ако някой има да пита нещо по този въпрос за първото възкресение, нали, това е възкресението, когато казва апостола, тия, които са живи, в миг на око ще бъдат преобразени, мъртвите ще скочат, ще излезнат, но при мъртви, ония, които са записани в книгата за живота. Другите няма да възкръснат. Другите ще възкръснат след 1000 години. Много брат Димчо, ако може некъде да го, може и да го чуеме, той да чака съда. Един руски пастир, който е бил абсолютно сигурен, че е спасен. Става катастрофа. Ангела го хваща и го закарва и го хвърля в тъмницата и му казва: тука ще чакаш съда. Тука ще чакаш съда. Той е бил абсолютно сигурен, че е спасен. Пастир. И вижда как идват ангелите и носят души такива. От църквата, вярваш, тук ще чакаш съда. А тия хора, които са там, всички викат са вдигнати глави към небето и ръцете право нагоре издигнати и си спомнят какви грехове са вършени и там ги изповядат и викат помощ. А ще викат 1000 години, защото не са се покаяли, защото са могли тия грехове да ги кажат
на съседа си, на пастира, на свещеника да ги кажат тия грехове и да им бъдат простени. А те са ги криели, защото лъже пастирите са ги научили, че нямате проблеми. Щом сте в нашата църква, щом си давате десята си, всички сте в рая. Там, тая от Еквадор, дето лъже и казва, тия, които си дават десятъците, те са тук в рая. Оние, които не си дават десятъци, те са в ада. Десятъци. Какво значи то? Да се купим с десятъци. А това не оскърбява ли Бог? Какво е това учение? Исус Христос плюс десятъци. Това учение е ерес. Всеко учение, което учи, че човек се спасява благодарение на жертвата на Исус плюс, е лъже учение. Каквото ще да е плюс. Плюс десятък. Плюс не знам какво. Плюс. Няма плюс. И какво става? Той човек е в болница, нали, там се мъчат, правят, трубят, но Господ го връща обратно. Връща го обратно, той оздравява, за да може да каже и той го казва на хората. Не се лъжете, човеци! Не дейте се лъга, ако вършите грехове и смърти, няма да видите лицето на Бога. Няма да видите. Това, което аз съм пък видял, нали, на сън, ама сън, ти сънувал сън. Сънувах сън, че отидах в ада. Заведе ми Святия Дух и казва, ето ги, тук погледни ги, като натиплени такива души, не е тела, а души. Те се виждат образи на човеци и на сенки, като сенки. Това са християни, които са ходили на църква, но не са повярвали, че ще има възкресение на мъртвите. Не са повярвали. А какво казва Писанието? Ако няма възкресение на мъртви, празна е нашата проповед. Празна и вашата вяра. Ако някой християнин не вярва, че Исус е възкръснал и че ще има възкресение на мъртвите, неговата вяра е празна. Може да е владика, може да е патриарх. И ако не го вярва, неговата вяра е празна. И затова ние трябва да се изпитваме. Вярваме ли, че Исус е възкръснал? Защото има такива учители. Нали? Полковника вика. Брат Петра е научен ли бе по телефон? Кой са вър? Полковник или? Научен ли бе, брат Петра? Какво викам да съм научен? Намерили са, вика бе. Намерили си бе, крака, вика на Исус Христос. Къде са го намерили бе? Абе, забит са с един пирон, вика, цигански пирон му е забит в глезена, вика, и са го намерили некъде около Голгота. И това вика крака на Исус Христос. Абе, Сашо, глупости говориш бе. Но как бе намерите, опиши го във вестника бе. Говорят по телевизията бе. Кои говорят, които не са повярвали, че Исус е възкръснал? Знаете ли колко хора са били разпънати там по време на юдейската война? Йосиф Лавий казва, че не е останало дърво, а Йерусалим е отгоре върху един хълм и надолу е гора. Нали, аз съм пътувал там със рейс от нали, Тел-Авив към Йерусалим. Минаваш през гора, за да се качи горе. Гора. Тая гора е била изсечена и всичките тия дървета са били, за да се направят кръстове и са разпънали на кръст не знам колко хиляди. И аз вярвам, дали е така, Господ знае, но аз вярвам, че това са уния, които са викали разпни го. Тия, които са викали разпни го, след това са били разпънати от римляни. Това, което са викали за Исус, то се е върнало и за нас. И затова ние трябва да внимаваме, когато говориме, ами, то е да се осъди. Тя. Ами, възстановете смъртното наказание. Бе. Как ще възстановим? Чувате ли какво говорите? Как ще възстановят смъртното наказание? Бе? Каквото и зло да е направил един човек, не бива да бъде убиван, защото Господ казва, не убивай. Не убивай. Ама той е престъпник. Нищо.
Може да е престъпник. Не го убива. Остави го да има време да се покая. Накажи го, вкарай го там, мините да работи. Да работи там в лаярните. Нека където е много тежко, но да живее. И да... Той да е време за покаяне. И затова, моля ви, не стойте на тая, не лежете на тая страна. Нали, аз имам това, аз имам това, аз говоря на езици, аз... Това е лъжа, това е измама. Нали? И защо? Защото не се четат другите стихове. Какво пише апостол Павел? Ако бесове изгонно, ако правя такива чудеса, че планини преместно, ако възкресявам мъртви, ако раздам имота си на сиромасите, ако това, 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 и любов нямам, ако говоря на всички ангелски езици и човешки, любов нямам, нищо не съм. А ти имаш ли любов към тия, дето имат икони? Имаш ли любов ти, братко и сестро, който казва, Петър, бе, проведи, там има икона, вика, ау, там има икона. Кой е тази икона, бе? Кой е този образ, бе? Това е образа на моя спасител. Това е образа, защо се срамуваш от него? Защо се плашиш? А, това е идол. Какъв идол е? Какъв идол е образа на моя Господ и спасител? Образа на моя Господ и спасител го наричат идол. И същите тия хора казват, да, мен не ме интересува, аз говоря на чужди езици. Аз ви казвам, пред Божия храм говоря, аз знам, познавам един човек, който проповядваше един пастир от Амбона и говореше на езици, като се молеше. Говори, моли се, говори на език от Амбона. И некои му тълкуваха, говори на езици. И когато той човек почина, иде един ангел у дома и каза, не можа да влезе в небесното царство. Той пишеше допуски против вас. Да. И аз му казах, станах от леглото, но той е писал дописки до вестник. Дописките натежаха на везните, осъден е. Той, който говореше на нови езици, на много на езици, му тълкуваше. Осъден е проповедник, пастир от Амвона. Но пишеше дописки. По това време тая дума не се употребяваше дописки. Но когато се отвориха досиетата, се оказа, че са писали дописки. Не са писали доноси, а дописки. И по това разбирам, че това откровение е от Бога. Дано да не е от Бога. Хората, ама това може да не е от Бога. Дано да не е. Дано да е в небето. Дано да е в небето. Обаче от друга страна този глас, който чух като много, глас от много води, за което ние четем в Откровението. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Какво да направим, Господи? Всеки да се помири с брат си и да сключим мирен договор с Небесното царство. И срещу мен е трима души там, на спирката. Виждаш ли ги тримата? Иди им кажи. Първия предателства в доброволния отряд. Втория предателства в държавна сигурност. Третия предателства в партията. Кажи им да се покаят. Защото ако не се покаят, небето ще ги осъди на смърт. И нито песните, които ми пеят, и нито проповедите, които проповядват, и нито молитвите, с които се молят, ще им помогнат. Наказанието за предателство е смърт. И аз отивам при първия. Бог нареди да го срещна на улица. И му го казвам, и той вика, не е така. И след една седмица падна и умре. Другия отивам да му кажа, той изключи се. Ти ли ще ми съдиш, бе? Кой си ти? Ти си ходил при баптистите, бе? И той си отиде. Отивам при третия
И той казва, вярно е, брат Петре. Приехаме за кандидат, член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Сприятели се с Петър Велев и ходи с него и докладвай ни къде ходи, в кой дом, какво говори, какво проповядва, за кой се моли. Докладвай ни. Вярно е. И този човек дойде на Боли на Ливана след 20 години и вика, брат Петио, аз ли съм той, за който си писал мирния договор? Ти си, брат Петио, ти си. Ама ти си жив. Знаеш ли защо си жив? И защото си признан. Това беше, ако тия хора бяха признани и пастира, и два, те са двама пастири. Един е в държавна сигнала, доброволна. Ако беха, ей, верно е, така е. И Господ ще да ги остави. И още един от Баптистската църква, днес ще срещнеш Георги Чанчуков. Георги Чанчуков. Кажи му. Кажи му. Знам къде отиваш. Той ще ти отговори. Не е възможно да знаеш. Попитай го. За мен може да е невъзможно, но за Бога възможно ли? За Него е възможно, но за теб не е възможно. И аз се качвам в трамвай и го виждам Него. В 9 часа беше вечерта. Знам къде отиваш. Не е възможно да знаеш. Викам, за мен може да е невъзможно, но за Него не е ли възможно? За Него е възможно, но не и за теб. И към отиваш при Ангел Димов, да му докладваш кои хора са били на църква, в Баптистката църква, а той да ги предаде в доброволни отряд. Разтрепера се и черви се преблезне и накрая вика, вярно е, там отива. Вярно е, там отива. След една седмица го срещам пак в същия трамвай. Пак на същото място. И той вика, абе, некои ми пише, ти ли си ми писал някакви писма? Вика, там е и предател. Престани, защото ще умреш. А викам, ние му викахме на него Чичо Чан. Той младежите му викаха така галеон, Чичо Чан. Ама аз не ти казах, бе. Казах ли ти тук преди една седмица? Ми казах, ама некои ми е писал тук писма. Аз ли ще ти пиша писма? Аз не съм ти ги писал тия писма, ама не знам. Ама аз вика се отказвам и спрех да давам информация. Ако си спрал, викам, нямаш проблем. Но ако мислиш, че ще ме излъжиш мене, можеш, нали, ще ми излъжиш. Аз сега ще ти повярвам, че ти си спрал. Но ако си въобразяваш, че ще излъжиш Бога, жестоко се мамиш. Ама жестоко се мали, защото Господ ми каза, ако ти не спреш, след един месец си мъртъв. Бог ти дава срок един месец. Ма спрях, бе. Добре, щом си спрал, ще живееш. Точно след един месец Чанчуков почина. Спрял ли? Не е спрял. Той казал в държавна сигурност, те са му казали. Па той е научил от нека, бе. Какъв Господ, бе? Какъв? Това са глупости, бе. Той е научил от нека. Жалко за този човек. Жалко. Дай Боже Господ да му е простила, но... Или да се е покаял в последния момент. Може да се е покаял. Едва ли. Няма да ги последна направо. Ни предварваме Господ да знае. Нали? За брат Мирослав. Да. За брат Мирослав да се помолим. Парк, и за брат Сашо Горна. Звъня ми, има
Няма си как да му говоря. За Бойко ще се помоли мене по-удово. За мен може ли? Да? А! О, ма да, е тук, бе! Извинявайте. Мол, здрава ли? Коронавирус, нема ли карантина? Или нема, ти не държиш къде. Не, ами на 10 дни, на мен може ли? За Светлана се помолим за главата, за Димчо да се помоли за пълно изцеление. И за Сашо да се помоли за това, да не е нещо като кокош и тъм нещо такова, да се махне от ръката. За Дейвид, оправи ли си Дейвид? Да, слава на Бога, Господа. Добре, слава на Бога, се молим и за него. Александър, слава на Бога, слава на Бога, добре и той. Добре. Иван, ще се молим и за него. Да. Добре, Иван. Благодарим на Господа, дойде. А? Дойде, казвам. Да. Добре, Иван, той е тук. Господи, слава да бъде на името Ти, да ставаме пред Теб, пред Твоя престол и викаме сега към небето. Покажи милост на сестра Цветанка Павлова, която е в Пирогов. Освободи от този COVID, Господи. Тя ли е дроб да заработи нормално? Милост за Явор в САЩ, за Филип сина му, за Еди, Лина и съпругата му Еди. Молиме Те за Галина и семейството и Анастасия, Никола, Маргарита, Джорги, Радосвет, Нарантуя, Кирил и Галина Бабай, милост за Александър, брат на сестра Гинка, благодарим Ти, че е добре, но те моли за пълно изцеление. Амин. Милост за Мартин, освободи го цигарите от алкохола и от тая пагубна ерес на будизма, освободи го, Господи. Молиме Ти за сестра Верка, тя току-що си излезна. Молиме Те, разреши здравословните проблеми. Молиме Те за Весела, която е оперирана след операцията, да се възстанови напълно. Милост за Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа. Милост за Жулиета и цели гърба и кръста й. Милост за сестра Сена, възпаление на очите и цели, и майка и съвършено и цели. Милост за Илия и цели простатата му. Милост за Ели Димова и Целия от епилепсия. Милост за Мария, съвършено и целение и утвърждаване във вярата. Милост за семейство Митови, Спасови, Димови за покаяние и спасение. Милост за Александър, за нов дом. Милост за Игор, за покаяние и спасение. Милост за Мария Иванова, за Златомир от Елин Пелин с интензив. Е в интензивното с черен. Черния дроб има проблем. Милост за Елена, Мария, Калинка, Бойка, голямата Елена, Димитър, Крум, Мария от София, Надежда от Костинброд, Силвия, Лора Елена, Гергин, Йонита и Снежана и брат Петко в Англия, за Цветанов, Горно Ряхвици и брат Сашо, да. За Екатерина и майка и Диана, здравословни проблеми в Германия. За Цветан, брат Сето, за пълно възстановяване след COVID-а. Господи, цели го след покаянието му. Молиме Те за Фиданка от Кюстендил и Милена от Казанлък и цели го от страховата невроза след операцията на Фиданка. Молиме Те за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Амин. Господи, сили дай на Кирчо да изповяда греха си и да бъде освободен и разбързан. Алелуя! Сила му дай, Душе Святи! Милост за Павел и Теодора, милост за брат Георги, пълно възстановяване след инсулта, за Ралица, Павел и Теменушка и Петя за изцеление и Бог да я привлече към себе си. Молиме Те за брат Мирослав за пълното му изцеление в Германия. Молиме Те за Иван, Бог да го привлече към себе си. Амин.
и да го освободи, милост за Стоянка, силното обоние, освободи от долуболието, милост за Теменушко, освободи от депресията, милост за Емилия и Лора, Господи помилвай ги, моля те за Поля от Холандия, признаци за рак в стомаха, милост за Данил от Варна, Господи изцели Георги, освободи го от цигарите, от депресията, милост за сестра Райна, много силни болки в кръста и в краката, Господи, гениталите и цели. Венци от Англия, смили се за майка му Силви и за баща му Аспаро, помилвай ги да се покаят. Молиме ти за Тонка от Бургас, здравословни проблеми. Молиме ти за Панталеите, Минушка и Христо, молиме ти за Блага от Свищов, диабет, ампутиран крак. Молиме ти за Мара Пашова от COVID и Церия Господи. Молиме ти за малката Бойка и Церия Господи. Молиме ти за Елия и Церия от упоритата кашлица. Молиме ти Господи за брат Димчо и роднините му. Пази ги от всякакво зло. Молиме ти за Норчето за пълно изцеление на нейно изцеление и на роднините и молиме те за брат Илия, Господи от Сливен. Смили се над него, Господи. Ето ти си дал видение на брат Антонио, че той е скочил и се е закачил за коша, Господи, на този, на баскетболния кош. Не знаеме точно какво е това видение, но чуваме, че той е казал, че вече наближава 70 години и вече да си заминава, да не би това да е самопроклятие. Моля те, Господи, дай сили на Антонио да му се обади, на Илия Миланов и да му каже, това и това станува, молите Господи да ти открие, да не би да си се самопроклял, като си казал на 70 години, трябва да ти отивам. Молиме ти, Господи, да го развърнеш от това само проклятие, да го помилваш и да дадеш сили на Антонио също, да каже и на брат Петър това видение, което има за него, на брат Пепи и парализирания. Ние да се молиме и за него да го вдигнеш от леглото, Господи. Откри директно каква е причината за тая парализация и защо се намира в това състояние. Той е напуснал тая Мария, лъжливата монахина, магиосница. Така твърди, но ние не знаеме и ние те молиме директно да ни откриеш каква е причината, че при него няма подобрение. Смили се над него и помилвай го. Молиме ти за сестра Елия и Церия от кашлицата, освободи от кашлицата, да престане да кашля, да се затопли, да бъде изцерен. Моля те отново за брат Димчо и неговия дом, пази го и в работата. Молиме ти, Господи, за майка му и цари очите. Молиме ти за брат Панчо и дома му и семейството му. Молиме ти за брат Тодор и неговата дъщеря. Молиме ти за светла, за пълно и царе на главата и милост за Божида. Милост за светлини неговия дом, милост за сестра Мария и цария съвършено. Моля те за брат Димитър и за целия им дом, за Полина и за Пенка, за Славчо, Господи, и за това дете Дейвид, и цели го съвършено, драй молай. Моля те отново, отново за брат Сашо и цели ръката му. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя ти ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твое по име, да дойде твое царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба нашия същия, дай го нам днес и прости
Спаси нас от зла, защото е Твое царство, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божи, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и те разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребна и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живота и рашния, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняваме и го славиме, да равното прави Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Добре, сядайте да чуем какво има. Откровение. За Кирчо чувам, има една революционна песен, Станистан и юнак балкански. Само мелодията чувам, не текста. Но мелодията е тази. От сън дълбок се събуди. Да, стани, стани, онак балкански, от сън дълбок се събуди. Ами Кирчо трябва да се събуди. За много различни болести се моли и така ми идва, че тия хора трябва да потърсят причината. Една болест не идва просто е така. Може да дойде за прослава, но може да дойде и за проклетия, да потърсят причината. За Петър чу, значи има едни котки, по-големи от малките, най-малките котки, с такива островърхи уши. Рисове са, може би, да. Сървал има, сървал, те са по-сивкави, такива по-тънички, пак с такива размери. Мисля, че и котки такива има, но да речем, че е рис. Това виждам едно животно. Те са шарени такива, пак като тигрите. Какво да прави с това рис? Той е демон. Трябва да се гони. За брат Тодор, виждам го в малка лодка, в водоем и гребе с весла. Домашната. Да, за символа на вярата, докато се молеше, виждам, че си стрелват поединично ракети, разноцветни, като назарявана са поединично. Не са много и така да се разпръскват, ами една по една така. Малко като тия оръдията, зето са на парадите, които... Бога да се молиме символа на вярата. Угодно е, пред Бога това е тържество. Славиме Бога, славим Бог Отец, славим Исус, славим Святия Дух. Това е основата на вярата.
изповядваме вярата си, такава както трябва да бъде. Обаче накрая мина за Мирослав, но ми дойде след като видях това видение на ракетите. Виждам един червен знак стоп, нали, такива са знаците стоп с бели букви. Голям кръгъл червен знак стоп. Може би трябва да спрем, знам. На мен това ми идва като тълкование, но дали ще е така, не знам. Бог да го вразуми, защото мога си да губи живота. Бог да ви благослови. Да, Фидо, Яна, Сашо има нещо. Дали? Слава на нашия Господ Бог. То се моли в Господната молитва. Рая се отвори и всека една молитва, която се моли. Те ръките са също молитви, които отиваха директно през вестите на Бога. Какво не те разбрах? Директно тези так, като ракети, това бяха молитвите, което тогава е видял. Бяха молитви, влизаха през вестите, те бъдат и директно през вестите. Прави какво? Какво? Различните молитви са цветове. Е, ракетите са молитви, да? Да. Те са вестите. Хвърли към небесата. Слава Бога. Както и самолетите и другите такива. Самолети. За сестра Цветанка, да? Едно като чувалче такова до някъде пълно с парчета плат различни. Може да е имало и кожени, от такива кожени якета, триъгълни, четириъгълни и такива неща. Не знам. До някъде така леко е навито, като че ли се продава, както в кафе, някои кафе магазини имат чувалчета, до някъде е така навито. Може да има нещо, което тя трябва да изповяда. Трябва да изповяда дали се избъдало по мирния договор. Защото има неща, които ние не ги знаеме. Тя е работила като медицинска сестра. Не знам там, като медицинска сестра, какво може да е. А Илия Миланов приема ли мирния договор? Не знам, не съм го питал, не знам. Илия Миланов дали приема мирния договор? Да, ако може да му се дали, каже да се изповяда. За него Антонио, нали, вижда, че играе баскетбол, тича сега с една топка, скача, но много високо се е изпървил над коша, пуска това топката и го пуска надолу, се закача тук, главата му се закача на коша и виси така разхана. Това вижда Антонио. И аз му казвам, не се потърваме и му кажи. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!